Господин Христов, как оценявате местата за памет, свързани с жертвите на комунистическия режим, конкретно в България? Какво е тяхното състояние? За съжаление, в България липсва държавна политика за съхранение и опазване на местата на памет, свързани с репресиите на тоталитарния комунистически режим. Ние се опитваме днеска да бъде чут гласът на самите жертви, на хора, които са оцелели в концлагери като Белене, и на наследници на такива жертви. Конкретният ни повод за тази пресконференция е, че преди няколко дни станахме свидетели на едно поклонение на група министри от служебния кабинет, които отидаха на Белене, без медиите да бъдат информирани, и се поклониха на една бетонна стена, а отстрани имаше живи жертви на тоталитарния комунистически режим и те стояха, и беше много тъжна тази гледка. Нашата пресконференция днеска е и не само да се чуе гласът на жертвите, но и да призовем държавата да се влезе в ролята, така както са направили всички останали страни от източния блок, където подобни места на памет за подобни места на памет се грижи държавата. Те са постоянно действащи музеи, мемориали. Държавата осъществява контрол. Не се отнася като мащеха, както към Белене. Всъщност, нека да помислим кои са тези места на памет. От лагерите, от концлагерите, по времето на комунистическия режим, има две места запазени. Едното е концлагера край Ловеч. Там няма запазени останки от самия лагер, защото това са били ини временни бараки в периода 1959-1962 година. Там имаме само една каменна кариера, където винаги, всяка година от 90-та година насам, има годишни поклонения. Няма абсолютно нищо друго. И другото място, което е уникално, това е концлагерът Белене, защото там има съхранени сгради, сграден фонд от последния период на концлагера, 1984 година, 1987 година. Това е последния, третия период. И в този период, в тези сгради са били изолирани без съд и присъда българските граждани от турски произход, които са се съпротивлявали против асимилацията. А каква е причината за тази липса на държавна политика според вас? Това е въпрос на държавно отношение. Давам ви пример, че от 90-та година има една много силна вълна, включително и на Белене, за провеждане на годишни поклонения. Т.е. паметта на хората, на жертвите, на обществото, което се интересува от тази тема, тая памет я има и до днес. Много от участниците в днешната пресконференция са членове на инициативната група, с която възстановихме поклонението 23-та година, сега 2023 година, защото то беше прекратено от предишните организатори, община Белене и фундация Остров Белене, без никакви обяснения за период от 3 години. Държавата е мащеха на едно такова място, защото правният статут на Белене в момента показва това безразличие и безотговорност на българската държава, защото 2017 година Министерски съвет взима решение, с което за срок от 5 години дава правото на управление на община Белене да изгради парк мемориал. Този срок е приключил през 2022 година. И от тогава нито едно правителство, мисля, че са 6 или 7, сега и служебното изглежда, не се интересува защо това решение не е изпълнено и съответно защо не е изграден този парк мемориал. В същото време имаме действие от 2 месеца на община Белене за стартиране на строеж за възстановяване на целия лагер. Това е абсурд. Действащите сгради, които са има останките, те не са съхранени, а община Белене по решение на Министерски съвет, който решение срокът е изтекал преди повече от 4 години, започва да строи. И знаете ли какво е това нещо, което ще построи? Ако се построи, ние ще се опитаме това нещо да не стане. Една бутафория, защото в нито една европейска държава места на памет, където има съхранени, това, което е останало, се съхранява и се консервира и се опазва. Никой не тръгва да строи някакви концлагери, някакви арести за задържане и така нататък.
Това е абсурдно. А смятате ли, че превръщането на Белене в един такъв мемориален парк ще спомогне за по-пълното и добро разбиране за тоталитарното ни минало и правилната ни оценка за него? Да, смятаме, всички сме убедени, защото миналата година видяхме как частни организации подменят историята на самия концлагер. Международния, интернационалния характер на Белене и етническия характер на Белене бяха заличени миналата година в една изложба на самото Белене. Това е достатъчен пример да се види, че когато държавата не се грижи за това място и няма контрол, се стига до злоупотреби. Последен въпрос. Каква е ролята на българските журналисти при липсата на държавна политика? Ами аз използвам случая да благодаря и на вас и на всички колеги, които са дошли, защото чрез вас българското общество може да стигне до истината. Самото последно посещение на правителствени лица на Белене, без да се информират медиите, защо се прави това нещо. Да не се задават неудобни въпроси. Ами те министрите дойдоха и си тръгнаха с кметът на Белене, господин Милен Дулев, този, който не е изпълнил решението на Министерски съвет, а жертвите седяха отстрани. Имаше много грозно отношение към тези страдалци.